Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Нина Петкова, това е Искрен Пецов. Здравей, как се чувстваш? Здравейте, много гот се чувствам. След промоция. Е как, превъзбуден. Как решихте да направите парче с Big Sean? Ами ние се познаваме много отдавна, сигурно близо 20 години. Представиш колко отдавна се познаваме и никога не сме правили нещо заедно. Едно време той беше заедно с мене в ГУСВ в оркестъра. Той беше войник, аз бях там певец. И така се запознахме и след това само като колеги сме се виждали. Трябваше ми рапър в това парче, защото така го, просто така го възприех това парче, когато го правих, че ще бъде с рап. И обаяхме се на това моментално прия и вика супер много яко, записах го моментално и много бързо снимахме и клипа и всичко се случи много бързо. На снимките сигурно било доста забавно и двамата сте темпераментни. А имаше ли някакви гафове? Как беше този? Той пристига от Варна и всичко винаги на секундата. Чакаме го тук цял ден, снимаме, нали, съобразяваме с него, защото той да и заминава за Гърция. Защото беше страшно. Намерихме веднага една девойка, за да се полигаеш, защото вика, аз не мога без девойка тук. Не? Намерихме една бърза девойка и разбира се неизменната пура. Аз съм фен да направя още и на това парче Шарля Райдин ремикс, който да сложа малко повече така, от неговото рапиране и да го направя малко по-хип-хоп звучение така, на парчето. Но това е в проект, разбираш, няма да стане веднага. Нека да видим живота на това парче. Кажи три плюса и три минуса да си изпълнител, да правиш музика в България. Характерното за нашия пазар. Характерното, че е малък пазар. И вложенията не се изплащат, смисъл, нали, на Запад пазара е голям, другите държави там, когато един продуцент вложи някакви пари, те се връщат, понеже е огромен пазар. Значи той влага дадена сума и просто очаква да му се връща. А тук няма какво да се вложи, защото печалбите са малки и просто е... Това може би задържа хората, които биха искали да инвестират в музиката, нали, да го правят, защото окей, тя се продава, ама къде? На 7 милиона и от които, нали, 4 милиона са възрастни и така нататък. Плюсовете, все пак наистина, ако човек направи готово име, тук мисля, че има доста така една нагласа и от социализма, още от комунизма останала. Но и за някакви такива получастни партии, полу някакви коктейли, които, нали, обикновено платени от някъде, нали, без билети, като ти може да си живуркаш така готово, нали, само на тази основа. Докато според мен в нормалните държави всичко е яки концерти, билети и продажби. Тук е малко изкривено, леко е, нали, дай да викнем еди кой си, нали, тук на нашата фирма на парти, нали, и на тая, по тази лесна мога да се върви лесничко според мен. Но казах и минусите. Ай, как се зарича. Как те отричах, как те отричах.